Това ден продължава, уважаеми зрители, с политическите ни разговори. На терена на политиката стъпваме с политическите наблюдатели, доцент Татяна Буруджиева и професор Росен Стоянов. Здравейте, добре дошли. Радвам се да ви видя. Как е кампанията? Започнаха скандалите, разни записи се показват. Какво ни чака до финала? Аз, понеже бях в Берлин, това обяснявах на колегите на Конгрес на асоциациите и на асоциацията на хората, които правят избори, фирми, собствениците на фирми, които правят избори по света. Трябва да ви кажа, че не е нещо уникално, оказва се, тази простотия, която наблюдаваме като кампания. Има навсякъде, да се успокоим. Да, или? Да, не можем да сме много уникални. Само, че проблема с една такава кампания, както тече в момента, е, че много трудно. Един път е сигурно, че намалява активността, защото не стимулира хората да участват и да се доближат, така да се каже, до тази, до това, айде блато, да кажем, да не употребяваме по-тежка дума, което може да оплеска скал. И второ, не може добре да се прогнозира какво точно ще се получи като отношение към партиите, точно защото често скандали, атаки от една страна разочароват, да речем, някакви хора и перифери, но от друга страна втвърдяват подкрепа. И може би това също е търсен ефект, да може да се обясни всякакъв резултат. И от тук стигаме до третото, което е най-зловещото. Съмнението в това, че изборите са коректни, съмнението в това, че гласът ти ще бъде зачетен, това е най-ужасното и отвратително нещо, което дават политиците по време на една кампания. И аз силно се надявам да приключим с този етап, да не стигаме в тази кампания до в последните дни до някакви такива обвинения и, нали, за опити, за фалшификации и така нататък, защото това най-силно уронва доверието на хората в самата на къде политическа повече? Система. На къде повече може, се чуди? Може, още, може още. Още. Доказахме 35 години. Между всеки път си казвам, мислех си, че няма на къде, обаче може, има още. Може. Да, професоре. Питахте какво се случва с кампанията. Предишни кампании оценявахме като вяли, неангажиращи или демотивиращи. Тази приличаше на такава до преди 3 дни, когато... Тази за мен е невидима. Някой ще каже, че е облачна, защото имаше едни такива политически субекти, които обясняваха, че те самите ще бъдат облачни. Доста невидима от гледна точка на демографската характеристика на български избирател на първо място. Защото тя е с преодоляващо или преобладаващото мнозинство хора, които много-много в облаците не живеят. Има предвид дигиталния свят. По-възрастната част от поколението, нашите родители и по-възрастни близки. От друга страна е невидима поради простата причина, че за пореден път, някой ще каже конюнктурно, случиха се някакви гафове, инциденти, нямаме сблъсък на лидери, нямаме дебати на лидерско ниво. Да, имаме едни приятно изглеждащи, понякога, добре говорещи, още по-рядко политици, които сблъскват своите позиции, не толкова добре обучени в дебатирането, защото това е изкуство. А защо това стана, как да кажа, като навик на поведение на лидерите да бягат от дебати? Последния мисля, че беше президентските избори, Румен Радев и Цецка Цачева. Поправете ме, ако грешам, може нещо да съм пропуснал. Президентските избори са друго нещо. Да, но най-малко, защото са мажоритарни и там си задължен. Да. Бягството е поради доста причини, повтарям се, не искам да се самоцитирам, съжалявам, че ще го направя, но не могат. Не умеят. Просто няма да се умеят да се представят в публичното, наживо, срещу опонент, извън комфортната ситуация, в която могат да контролират максимално изявата си. Доцент Буруджиева, ще ми бъде любопитно да чуя и вашето виждане по отношение на дебатите. Да. Относно дебатите, има още нещо. Прав е колегата в това, което казва, че не са уверени, че ще могат да извлекат само позитив. Но по-важното е друго. По-важното е, че едни дебати винаги силно влияят върху твърдите избиратели. А виждаме, че кампаниите все повече и повече са за твърдите избиратели. Един дебат може да коства цяла една кампания,
И то точно защото може да нанесе ущърб в твърдите избиратели. Ако притесниш или парираш, така да се каже, и малкото активност и желание да отидат да гласуват в хората, в твърдия си избирател, ти просто категорично губиш много силно. И сега, вярно е, че ще кажат хората, като ни слушат, те и сега губят. Да, губят, но имат все пак някакъв известен контрол и това ги прави по-уверени в себе си. Ако щете, вероятно и на никой не му е приятно да се излага и да показва на хората, нали, да доказва на хората, че е неспособен, некомпетентен и че действително, когато говорим за политика, това не просто е професия вече, това е знания, умения и опит. Нещо, което като цяло в трите си елемента много тежко липсва на повечето политици, повечето лидери, за да имат самочувствие да излязат и да го направят. Дебат. Говорим още от началото за твърдите ядра в една или друга посока. Питам аз обаче какво става с онези хора, които а не гласуват, б отиват до урните и са онази парламентарна група, много обичам така да наричам, не подкрепям никого, защото са 4,2% процента на последните избори и третата група, която изобщо отива обикновенно, ама с негативния си вот и той отива в някоя формация, която те не са част от нейното твърдо ядро. Сега вижте как се получава интересно, то е и парадоксално в един смисъл на думата. Много малко хора отиват да гласуват. От тях обаче, тези, които не подкрепят никого със съществен процент, като с присъедините към тях и някъде около 7-8 до 10%, които се разпиляват в партии под 2%, дори със сигурност под 4%, се образува една съществена маса от много малкото гласуващи, които не припознават никого от големи, да, лидиращи или конюнктурно в момента, защото да, трендовете са най-различни, някои се появяват, после пропадат драматично. А това са хора активни, които търсят своето представителство. Поне аз така ги разглеждам, колегата Буруджи е социолог, тя по-добре ще го обясни, но това са хора, които са разочаровани, дали някога преди това вота си на новата звезда, новия модерен или ония другия, който е консервативен, но пък говори сладкодумно и е точно така, човека, който ще оправи със штракване на пръсте всичко. И те продължават упорито по-нашенски да участват в политическия процес. Друг е въпросът дали има прагматика в това участие. Със сигурност, обаче, има потенциал в това участие. Защото ние си говорим за 60% негласуващи, но може да си говорим и за тези, които си гласуват винаги, но са разпиляни. Дали някой няма в един момент да ги посъбере, да ги окрупни, да ги мотивира по един нов различен начин, така че да му повярват, за да делегират правото си да управляват на него и той да ги представлява, предстои да видим наистина в средносрочен план. Доцент Буруджиева? Така е, хората продължават да търсят. Макар и дори тези, които по-често си остават в къщи вместо да отидат да гласуват, според мен и те търсят и очакват нещо. Други въпрос е, че имаме все по-високи свръхочаквания, какво трябва да получим. Когато дълго време не си получавал нещо, имаш някакъв спомен от, примерно, много хубавия сладолет, обаче всеки следващ ти се струва не същия. Нещо защото, са го развалили. Да. А то не е точно така. Така че трябва и малко и ние да се спрем избирателите и да си помислим, че от нашия вот, от нашата активност, действително на всеки избор има неща, които зависят, има неща, които не зависят. Да речем, разпределяват се гласовете. Но какво зависи на тези избори от нас? Зависи наистина как ще се подредат партиите в парламента, а от това зависи какво правителство ще имаме. Така че всяко не отиване да гласуваме, след това много обичам да ми обясняват, нали, как нямало за какво. Не, ето има за какво. Хората наистина ще кажат как ще се подредат този път, защото са много близки, много са наблизко, 3-4 партии са много наблизко. Едно излизане по-активно на хората може да реши кардинално нещата. Второ, кардинално може да реши кой ще влезе в парламент. Имате пак така 4-5 партии, които по различен начин
показват някакви способности и възможности. Има такъв народ, да речем, се базират на това, което показаха в парламента, че могат много добре, в смисъл става интересно да гледаме парламента, когато те са там. Синя България показват възможности и желания за по-консервативно представителство в дясно, но също така и за, как да кажа, за всички, които са много разочаровани от това, че от 10 години насам протестират срещу един човек, а сега пак ще се колаборират в парламента с него, така че ето ви един повод да изберете. Имате една солидарна България в ляво, която е алтернатива на листите на БСП. Имате, разбира се, в центъра един български възход, който стои много добре с личностите си, които така доста умерени и разумно говорещи хора са. Така че има какво да се избира и от тези, на които може да дадеме пък шанс да прескочат бариерата. И това, че, защото често хората казват, ама то го няма никакъв, то 1%, 2% хора, напомням. 3% до 3% и половина е понякога грешката социологическата на всяко едно такова изследване и социолозите го съобщават. Тоест, тези хора може да са много повече, всички тези партии от 1% може и да не са. Ако позволите, да. В този смисъл законодателя го реши много добре. Тези партии, които се умеят да прескочат 1%, получават финансиране. Което вече може да ги позиционира като по-активни. Да развиват с тези пари... Политическа дейност, да. Политическа дейност, партийна дейност, да правят структури. Точно така. За да могат, има какво именно, да дадем. За да могат да. След това евентуално да повишат нагоре. Защото ако смятаме, че първо, второ, трето, четвърто, само ще сменят местата си и по-добре да забраним всички други. Появата на нови политически субекти не е само възможна, тя е необходима и със сигурност ще преживеем още подобни случаи на звезди, които се появяват, правят невероятни резултати. Другият въпрос е дали някъде там няма някой да се позиционира по-устойчиво. Възможно ли е това? Разбира се. Има такава ниша и както, място в момента. Както казвам аз след този опит, който имах с колегите в Берлин, колкото по-малко изкуствен интелект и колкото повече работа директно с избирателите, толкова по-сигурно е устойчивостта. Защото все повече и повече новите технологии се намесват, дават възможност. Те са изключително ефективни да се постигне конкретния изборен резултат. И след това обаче гражданите се изправят пред една не толкова изкуствена реалност, а абсолютно естествена реалност, от което се потрисат, като видят какво правят тези избрани политици. Да. Така че устойчивостта зависи от директната комуникация, директното общуване, от това да не те е срам. И независимо дори грешка да си направил, да можеш да отидеш при хората, да обясниш защо, да се извиниш и да продължиш, ще ти дадат доверие. Те не могат да понесат, както всички ние според мен, това, че са като, как казваше баба ми, като тъпегиози. Нямам друга дума. Така, смъквам ви отново в конкретиката на едно... Не, защото говорихме доста глобално, да, на картините за така процесите, които предстоят. Всъщност това са много ключови теми и според мен много по-важни от тези избори, които идват, защото тези избори ще дойдат, ще заминат. Не е ясно дали изобщо ще има редовен кабинет и дали отново няма да отидем на избори на есен. Има вече и такава теза. Но искам да ви попитам за проучването на тренд от вчера. Няма да се спирам в детайлите на числата, а по-скоро за това, което виждаме, тази битка за второто място. Три формации с толкова малка разлика. Общо взето в рамките на социологическата грешка. О, определено в тази... Много в рамките на грешката. Тази много рамка... в рамките на грешката. Позволете ми да се пошегувам, да има малко настроение. Да, бейте, разбира се, обичам и аз. Битката не е за второто място, а за четвъртото място. Защото има някои политически, някои политически субекти, които се стремят към четвърто място от известно време всячески. Аз ви разбрах. Какви ли не грешки правят, какви ли не гафове и това, което доцент Буруджиев съвсем коректно спомена, е много важно, защото съвременната публичност, да, тя е дигитална. Ако дадете на младежите да гласуват, те ще гласуват с телефоните за образи, те ще гласуват за имиджи, те ще гласуват за генерирани от изкуствен интелект лица. Аватари. Тип аватари. Да.
Само че голямата част от активните избиратели искат да го видят този словоохотлив сладкодумник и красавец на живо. И тогава се убеждават много тъжно и наранено интелектуално дълбоко, че той е полунеграмотен. Има такива субекти в политическата ни среда в момента. И не случайно поради тази причина имаме главоломното, освен политическите конъюнктури, взаимоотношения и грешки, падане на някои политически субекти. Когато навлезат в споменатата вече от колегата Буруджиева, е реална среда на взаимодействието с избирателя. Директния контакт, там оценката е безпощадна. Доцент Буруджиева, и от това вас финал е интересна тази кампания. Не толкова от това, което правят политиците, защото там нищо ново, полезно, хубаво и интересно не виждаме, освен изключителен креатив в негативната кампания. Но тази кампания е една от малкото, в която наистина е прав колегата. Битката не е за първото място, битката не е и за последното място. Битката е по средата. Кой как ще се разположи, за да покаже към каква тенденция върви. Дали все пак задържа и расте, или тежко пропада. Защото сега есента, аз съм по-скоро скептична, но пролетта като нищо може да имаме пак избори. Тоест изборите ще са чести от тук нататък. Това отдавна сме го казали и вие журналистите го показвате. И тенденциите е много важно какви са. Хората много силно ще се ръководят от тези тенденции. Така че битката наистина е кой да не е на четвърто място. И благодаря, тя е много жесток. Благодаря ви. Чакам с нетърпение 9 юни от гледна точка на резултатите и тази битка за тези места. Дали е за четвъртото или за второто, ще видим тепърва, професоре. И ще ви поканим отново в същия формат, за да направим равносметка. И вече да засегнем и прогнозата за следващи избори. Не обичам клишето спирала от избори, обаче то се оказва самата истина в някакъв момент от политическия ни живот. Доцент Татяна Буруджиева и професор Росен Стоянов в студиото на Твоя ден. Новините сега, уважаеми зрители.